koşuyor. Daha koşuyor. Hadi bas. Bravo koşuyor. Daha öpesin bir gol. Hadi bagi. Завершила. Браво, Томи! Браво! Скоростна атака на скорост. А? Това го привикна вчера. Винаги така казвам. Синичка, синичка. Снима ли това? Фафи! Да, сам си играш спокойно, бе. Дай сме обади. Излизай, Стиляна, излизай. Дай пресирай го. Така, баги. Смело, смело, смело. Браво. Бре. А, Ангеле, не отвори. Гледай гърба на Пепи. Добре, добре, че ми така си хвърли тук. Не си сега към човека. Дай Стиляна, дай пресири го. Не бий вратаря, не бий вратаря, стой! Сега! Добре, Пепи, играй смело, тръгай Стиляна. Не бързо с паса, мисли. Да, дай пресири го смело. Браво, Пепи. Дай на позиция, айде се наредиме да излезнем. Една ти е по-близо. Пепи, много си напред. Айде, Вики, жива, айде! Нашия тича, айде! Дай, баги, дай сме обаги. Айде се прибориме там. Добре, то ще е. Жива е нашия, айде. Айде, взимай! Ти! Задава просто на школяни, Тони! Не. Ники, след удара атакуйте вратата. Няма да може. Оу. Браво! Легирай там, баги, айде! Сам си! Играй спел, Ангеле! Пепи, спокойно! Играй напред, играй напред! Не е това, но Тони, гърбати! Тони! Пърлей, кунгала! Добре! Илия, зад гърба на защитника! Зад гърба на защитника! Ай, баги, реагирай, да не се обръща! Да не се обръща! Пас! Ники, отвори, Ники! Дай, Стиляне!
Браво! Агу. Агу, бе! Коко, можеш да искаш, Коко! Гунго, влез, дай на Коко! Не, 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 дига! Той не може да силя. Той не иска. Той само размахва ръцете. Као, бутни е по-напред, бе. Коко, не сега, бе. Иди му иска, бе, момче. Сега ти му иска, сега. Дай му я. Сам. Место вътре. Добре, Ники, опитай. Пак. Питай, бе, Ники. Ка, би, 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 ти си първи. Тони. Добре, сам. Е, Нико, Нико. А не ли те, дай към фанга, виж къде е Тони, идеална позицията. Марти, какво става? Загубили се. Лия, нямаш работа там. Малко назад, айде сега. Тони, не бе, Тони. Гледаме на сянката. Сам, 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 решавай. По-бързо е, бедача по-бързо, по-бързо бедача. Сам, това е Тони, Тони дрибо и му е, давай, давай му е. Браво! Добре! Били! Хала, Фебе, давай, бе. Давай, слизай, слизай! Иляна, ти запазия, запазия! Ганики, фас! Давай, слизай! Сам, сам! Излизай! Никой, на мен си позиция! Гугов! Има празно пространство, ти го оплатняваш това пространство! Има гледай! Добре, Баги! А Ангел Костов, съвери към Пепи малко! Добре си там! Мърдай, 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 Лея! Дай обратно, обратно! Обратно, браво! Динай! Лекове, ей! Кто не там? Кто не навътре? Навътре от тебе, още навътре. До Гунгалов. До Гунгалов. Сам. Давай, Стиляне, давай, пресирай го. Пресирай го. Пресирай го. Излизай. Излизай, събирай. Баги, айде, баги. Сам си Пепи. Пепи, играй. Добре, корнер е, давай, айде, дай се наредиме. Добре,
Тоа е десен да шуе човек на граната. Кој става заштита? Петин! Кој става заштита? Имате проблема? А виж че ќе би издесена. Ајде, добра е! Ајде, кој не? Реагирай там! Ајде, свири да ръката, ајде, сиджата! Не виж да ме тяхните! Види го тоа фал! Кога е това поема? Стига е ръга тази топка, бе! Скоро Нико, паре! Не бързай! Тони, айде, Тони! Бедачи фела тук, момче! Айде си да гледам матча, бе! Дрибал! Никой не е срещен! Айде вътре, бедачи! Айде, бе, Ники, бе! Ти го кара Тони да бяга, бе! Нищо! Браво, Ники, чупо! Нашия, нашия ангел, айде! Янакия! Събери към Пепи. Там си добре. Стоп. Там си добре. Айде, движиме се. Давай да я запазим. Нашия ангел. Взима я. Зелено. Стиляне, дълбочина е моето момче. Излез още. Айде, Стилян с краката да я запази. Айде, Кала. Глупости. Ти се почиваш, бе. Няма как да стане така футбол да играеш. Реагира, Баги. Бързо мареждай, бързо мареждай. Янакев, отивай! Добре, Тоше! Смело играй, трима от двама! Дай, дай, Ангеле, реагирайте там! Дай, Стиляне! Дай, смело, де! Пепи, атакувай топката, много сме плахи! Идвай, Пепи, идвай бързо! Баги бързо линията! Хубаво е, дай малко полза! Моля там да те извади, бе. Стега се, държи една пупка, бе. Той ни планируе. Това е престъпление. Да, сега си, глупо става, да вкара той. Дигай, Тонико. А такой топка е, Илия Калян. Защото не е лако, не иска да остане. Е, айде! Живай! Смело! Стреляй, Коко, иди напред, я стреляй. Стига, стой отзад, бе, ще той. Ове, Коко! Иди напред, искай да стреляй тази топка, бе! Ви двамата с бедачи гледате матча отблизо! Браво! Ай! Кой да играе? По-хубо, че не тръгна. Тръгва, Ангеле! Защото ако си беше в смело крапело някак съм виждал. Напред, напред играй! Имаш тош кво! Добре, тръгвай, Баги! Браво, нищо, нищо реагирай! Идвай, Пепи, идвай бързо! Кой е това, Маточе? Айде, остани, Тоша, остани, Тоша, остани! Айде, може кръстошко да обърнем! Може кръстошко! Там! Давай, не, веднага, веднага, пас! Айде ви да е! Играй един-един! Един-един играй, напред! Не! Спирачка! Аааа, взима, спирачка! Ови! А играем един-един, кой ми подаваш, бе? Да го беше пребрал, да ние беше на стъпа. Давай с Стиляне, не беше скоро. Фунга, няма се, фунга! Браво! Хуя, пребрал ме. Събери, събери, събери! Добързай! Пепяйте, Пепяйте, се! Събирате! Ей, той е сам играй, сам играй, бутай! Бутай го, бе! Още! Е, пух! Кто да би, той може да призоши 10 метра? Че би! Сержо, ключ на място от кога. Кога ме наха 15 минути? Еми не са, ама.